Здравейте на всички от VLOG 7, аз съм Яндал на геймплей. И това е четвърти епизод, мисля, че на оцеляването в Майнкрафт. Първо искам да кажа, че оставам в VBOX, ще продължа с геймплея. Искам да благодаря на всички, които искаха да остана в VBOX. Да. И това е. Просто искам да им благодаря. И аз съм на Minecraft 1.4.2 мисля. Новия Minecraft. Ето го. Да, и продължавам с оцеляването. Очаквайте вече всеки ден епизоди. Ще почна и на друго, само да си купя по-добра видеокарта. Мисля, че казах в коментарите. Абе, ще снимам на всички игри. На Darksiders мисля да почвам. На Need for Speed The Run. Так подобни. Да. Така, сега да започвам. Виж, че се стъмва. Няма да видя къде е слънцето. Ще слизаме в мината този епизод, защото нямаме нищо. Нямаме айрон, нито... Имаме кол, но нямаме айрон. И затова ще ходим в мината. Така, доста ще трябва да почакваме докато стигнем там, докъдето копаех. Да, ето го. Копал съм на 12 лева, ако си спомняте в третия епизод. Да, тук има кол, ще го взема. Така. Имам кол, но просто за XP-то. Както видите, дава повече XP. Така, продължаваме да копаем напред. И ако намерим айрон, ще е добре. Виждате, направих си инструменти от айрон. Изцяло. Да, айрон. Сега да сложим малко торчове. Веднага намерихме айрон. И кол. Така. Взем айрона. Пак казвам, съжалявам, че нямаше клипове, но просто се чудех дали да остана в VBOX или да спра с геймплея. Аз направих клип, давам. И вие казахте да остана. И аз ви послушах. И продължавам с геймплея. Много хора искаха да остана. За мен това е... Много съм благодарен. Да. Че изгледаха клипа. Аз съм много доволен. Спанаха гледанията ми. Redstone. Така. Надявам се да ви харесат клиповете ми. Аз ги правя за вас, не за друг. И надявам се да го оцените това. Дето го правя. Така, дърт. И малко си усиля звука. Е така. Чакайте да си затворя прозореца.
Така, тук съм. Този клип няма да е много голям. Чувам лава. От някъде. Оп. Така, продължаваме напред. Надявам се да намеря диаманти. Така, извинете, майка ми дойде за нещо, не знам за какво. Така. Копаем. Ако не намеря нищо, това ще е тъпо. Все пак намерихме редстоун и там кол. Но ако намерим диаманти, ще е много готино. И чувам нещо. Не знам какво. Опа, гравел. Кирката ми почти се щупи. Още така щупи се. Но имам още една. Така. Редстоун. Не искам редстоун. Но няма значение. Все пак е ценност. Така. Вече сме 18 левел. Тая редстоун ще го оставя вече. Не ми трябва. Айрон. Добре, искам да намеря диамант. Или поне злато. Чувам зомби. Гравел. Так, гравел. Кол. Така, извинете, че мълча. Няма какво да кажа. Чувам пак лава. Обаче не знам откъде се чува тая лава. Снимам с почти 20 фокуса. Това е добре. Така, щупим се каменната кирка. И вече почвам да копам с желязна.
Така, звука от лава се усилва. Да, ето лава. Добре. Това вече е прекалено. Много лава е. Елати. Вау. Виж само. За какво става въпрос. Вижте, боже. Това е... Добре. От една страна. Не е лошо, защото може да падна. Добре, тук отново има доста лава. Продължаваме да купуваме напред. С мисълта, че ще намерим диамант. Добре, чувам зомбита. Надявам се този епизод да е интересен. И прилеп чувам. Злато. Това е добре. Его там горе. Доста е дълбоко. И доста почна да ми лаги. И тая лава. И така ще направим. Да вземем златото. Така. Искам диамант. Така, още злато. О, доста. Така, тук вече няма нищо. Добре, искам диамант. Фак!